Опа, настинах малко аз. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в пакта. Ще е нова година и днес съм тук на моята къща. Малко така вися, защото имаме проблем. Ето там долу. Сега ще ви покажа. Проблема е този лилав приятел, който виждате ето там. Да, случи се инцидент и не знае как този приятел се озова точно там. Зарепна като суболната стена и в момента стреля и плюе и храчи всичко живо. И честно казвам, не знам как се случи това. Просто тега се катерия по самия ескалатор и изведнъж той реши да каже оп, да се телепортира и се озова ето там. Да, ще използвам тази възможност, за да ви разхоря малко и спам. Както виждате, все още не сме си махнали коленото дърво. Това няма да стане поне едните няколко дни. И тук, ако не сте виждали, ако не съм показал тази стачка, това е нещо, което направих доста отдавна, още когато правихме самото дърво. Реших да направя портал ето тук и да украся тази малка стачка. Та идеята на това нещо тук е да прилича на кракен. Въпреки че знам, че не прилича на кракен, но замисълът беше да прилича на кракен и може би, когато му предам малко цвят, може да прилича на нещо. Но защо искам кракен ето тук, посредата на спаун? Често казано не знам. Просто смятах, че изглежда добре, а освен това не трябва нещо подобно на подпорна стена. И защо пък да не използваме това нещо като декорация? Та, като казах декорация, започнах да действам Town Hall и по-точно неговите прозорци. Ето това са прозорците, които аз направих. Та, искам да ви кажете какво мислите за тези прозорци. Изобщо не знам какво да мисля в момента. Има неща, които ми харесват в този Town Hall. Има и неща, които са ми просто отвратителни. Но мисля, че сградата се получава добре за в момента. По-точно не се получава. Правим я добре. Точно така. Та, това е нещо, което исках да ви покажа. Всъщност не ви го показах. Това ще бъде нещо като крипта под самия спаун. Между другото, в момента пред мен стои нещо много интересно, което сега ще ви покажа. Това е нашата мини игла, която аз и Хеванбул направихме и мини играта се казва Скамазанвил. Да, сега ще ви обясня каква е идеята на самото нещо. Всъщност трябват ми наковални, така е Скамазанвили. И идеята за името се роди от самия Енвил и Скамаз. Защото всички Енвили ще бъдат скамазени от новите ферми на Вената за Айран. И съответно те са скамазени Анвили, като смесим двете думи се получава Скамазанвил. Това е нещо ново между другото, не знам какво трябва да бъде това, смисъл започнах да правя това средно островче и си казах, хей, защо пък не направим една гигантска дупка по средата на самия остров. И ето е тази гигантска дупка. Та имаме остров с дупка и замръзнала урина. Или не точно. Та, това островче тук, върху това островче ще се помещава нашата втора къща. Първата ще бъде ето там горе, втората ще бъде ето тук. Вероятно на подобна чиния, въпреки че не, няма да е чак толкова чиниеста. Не знам. Но там добавих малко цвят на самия мост. Не съм сигурен за това червено. Най-вероятно ще бъде променено. И изобщо има толкова неща, които могат да се променят тук. И главно трябва да тераформираме с Ториел. А сега, нека не губим повече време, нека да си вземем два скамазанвила, които бях оставил ето тук. Опа, те са потрошени, те са наистина скамазени анвили. Добре, изглежда, че нямам. И между другото, докато съм тук, нека да си оставя това нещо тук. Коледният ми подарък, който най-после взех от спаун и о бой. Носът ми е толкова запушен и просто това е най-отвратителното нещо. Постоянно да ти е запушен носа, да кашляш и it's the worst. Да, това е нашия мини-гейм и идеята е, че тук отдолу има хора. Има хора, които тичат. Между другото, това нещо не е завършено. Има неща, които трябва да добавяме. И искам да чуя вашите предложения. Какво може да добавим? Та идеята е, тук долу имаме трима човека. Разпределени сме трима на трима. Ще има трима човека тук долу с лъкове.
естествено нямам стрели. На го ме трябва да стрели. Аз съм дракон, дракония, донт ни стрели. Трибата човеки, които стоят тук долу, задачата им е да стрелят тези, които са отгоре. Които се опитват да ги убият с енвил, докато летят с елитри и ракетки. Точно така сега ще ви покажа как става номера. Виждам, че някой примерно стои на червен цвят. Засилвам се ето тук. И слагам това на червен цвят, примерно така. И идеята е самия енвил да пане върху човека. И знам, че ако енвил всъщност... Нека видим, нека проверим тази теория. Ако енвил падне върху торч, той се чупи. Е? Добре, това е нещо ново. Изглежда, че тупи, чупи торча, но тези торчове няма да ги имат. Тук долу ще имаме редстон система за осветление, най-вероятно и горе. И изобщо тази мини игра ще бъде бая сложничка за направа. Защото в момента няма как точно да се определи кой къде стои, тъй като е много объркващо, и особено ако летиш бързо със самата елитра, още по-объркващо, камо ли пък когато те стрелят трима човека с флейм лъкове. Да, изобщо с лъкове. Да, нещо, което всъщност реших да променя, е да добавя няколко по-различни цвята, няколко по-различни цвята. Да, примерно, направих самите квадратчета са на четен брой, тъй като винаги ще имаме по един блок в точната среда, който може да променим неговия цвят, и също ще бъде по средата и изобщо навсякъде. Та идеята е да имаме малко повече цветове, спрямо които да се навигираме, докато летим и се опитваме да бомбардираме хората долу с скамазанвили. Та, също така, искам да затворя това нещо по някакъв начин. По-точно не да го затворя напълно, но да сложа някакви препятствия, за да може да се излиза малко по-трудно от самата арена, тъй като това ще стане доста по-интересно. И друго нещо всъщност, което си мислех, е да позволя на хората с елитрите да ползват меч. Точно така, защото примерно ако ти свършат с камазанвилите, може да дойдеш и да харгасаш някой. И изобщо това добавя много, много интересни работи за баланс. Може да балансираме играта по толкова много начини. Искам да ви кажете в коментарите, ако вие имате някакви идеи за тази мини игра, как да я направим по-добра. Да, с Heaven всъщност изпробвахме самото нещо в начален стадий, когато идеята беше да няма тази плоча отгоре, ами да има просто колони. Остане и така през един блок. И на тези колони ние да сложим самия енвил и той да падне върху самия човек. Но това не беше идеалният вариант, тъй като не винаги може самия енвил да падне на блокче, на което ти стоиш. И може да останеш в една дупка, в която ти да не бъдеш засегнат, може да пада покрай теб и изобщо навсякъде, но да не те удари. И това е нашата мини игра с Камазанвил. А сега, нека отидем към моето място. Този мост не съм сигурен какъв цвят да му добавя. Мислех си за жълт клей, но не съм сигурен как ще изглежда жълт клей, тъй като наподобява злато. А какво по-хубаво от това да имаме златен мост, който да ни свърза с останалия свят. Малезисто, изкара ми акъла. Холи моли, това е зомбе, просто ме оплаши. Направих малко промени тук отвътре. Та има тези килимчета, добавих врати и това нещо. Това са всички гъмпаудери, които аз нафармих от нашата ферма. Те са поставени в Alive Box. Да, това е всичкият ни гъмпаудър, достатъчен за много, много, много ракетки, които аз искам да направя и да продавам на спаун. Точно така, да, искам да продавам и отцветени ракетки, и тук направих малко разместване. Реших да направя стаята една идея по-красива, въпреки че не е една идея по-красива, една идея по-грозна е към момента. Тук долу е енчантинга и тук имаме още една стая, която с която те първа ще се занимая. И имаме да направим бая неща ето тук. За какво прави този червен клей тук? Интересно. И между другото някой май не е навестил. Не съм сигурен. Но нека не забравяме също така, като казах навестил, нека не забравяме, че имаме да връщаме пранкове. Точно така. Имаме да връщаме пранкове на Heaven и на Dido.
То понеже сега е 1 януари 2017 година, няма да започвам с пранковете, няма да започваме с лош тази година. Ще направим пранкерини от малко по-нататък и вече имам идеи. Точно така чухте направено. А сега, нека вземем малко гънпаудър, да се отправим към спаун и да направим малко ракетки. Този шугър кейн е във водата, интересно. Интересно. Изобщо не подлагам тази игра на съмнение вече, тъй като е излишно. Да, нека съберем малко шугър кейн и да отидем на спаун, да заредим нашия магазин с ракетки. Окей, 2 часа по-късно аз съм готов и заредих всички тези ракетки, които виждате тук. Естествено, мога да направя още доста бройки, но първо трябва да видим дали те изобщо ще се продават. Та сега, направих и тези каталози, които смятам да разнеса по базите на хората и това представляват те. Да, сега, имам да направя всички от тези останали копия, да дозареди още може би малко бройки от тези, тъй като имам още бай останал гънпаудър и хартийки, лещчета и с това сме готови. Също така, ако не забелязахте, промених малко самия магазин. Той това представлява, той направих някои малки козметични промени, не проблеми. Направих някои малки козметични промени и е така изглежда той. Смятам, че изглежда супер. Та, сега, нека оставя всички ненужни работи ето тук в моя офис и нека разнесем малко каталози. Заредих самите честове догоре, подготвих всичко нужно в ето този шелкър бокс, в този алах бокс и сега смятам да се отправя и да оставя брошура на всеки един от сервера. Окей, дами и господа, вече разнесох всички рекламни материали по базите на хората и сега искам да направя нещо тук на моята къща. Понеже никъде не пише, че това е Pact Mart, смятам да сложа един огромен надпис тук. Няма да бъде чак толкова огромен всъщност, но ще бъде един приятен пиксел арт, въпреки че не е точно пиксел арт, а по-скоро блок арт. Както и да е, сега ще ви покажа какво ще направя. Ти да видиш кой е бил тук. Ти да видиш кой го няма. Вау. Вау. Смисъл, току-що от нищото, буквално от нищото, излезе един крипър. И ах чуш, че излезе от подземята и е прави този кратер тук в снежната покривка. Не го е срам. Това е антиколенен и защо антизимен крипър. То не е гадните снегорини, които изсипват сол. Смисъл, ето заради такива гадняри няма сняг зимата. Смисъл, какво подява, че аз съм направил това тук всичкото да е снежно, да не е красиво. И знаеш, бум, някакъв леклипер прави ето този кратер. Вашата кожа е зелена. А сега, нека ви покажа логото на Le Pact Mart. Бум. Ето това представлява то и тук ще направих ето тази линия отдолу, която реално не планирах да бъде там, но смятам, че изглежда фантастично. И с това мисля, че нашата реклама е готова. Сега, нека махнем ето този дърт тук. What? Полетях? Моля? Какво се случи току-що? Та понякога съм забелязал, че така от лага започваме да се издигаме, когато натиснем примерно два пъти Space. И това е супер. В смисъл, това е фри летене. Просто трябва да се силим с една ракетка и това е. Да, нека премахна всичкия този дърт. О, бой, това е едно красиво лого и естествено сложих малко турбулация тук отзад по буквите, за да е що горе осветено и с това, дами и господа, мисля, че сме почти готови. Нека да проверим дали всичко горе е готово. Оставих всички табелки, всъщност на базите, които намерих, предполагам, че са повечето бази и мамка, сериозно. Окей. Да, между другото, трябва да
измисля нещо тук за самия Шилкър, как да го поставя там, как да стои легнал, да не бяга. И да, тук промених това нещо, добавих още малко килимчета, тези псевдо килимчета, но смятам, че изглежда добре. Особено с това бюро, тук сложих този стол, който скоро ще си има банер, ето тук. Но всъщност нека направим този банер още сега, но преди това да си проверим тук всичко, дали е както трябва. И да, мисля, че всичко е както трябва, заредени сме. Тук все още нямаме поръчки за самите елитри, защото трябва да оставят депозит от 5 диаманта. И самата им поръчка ето тук на книги, които аз смятам да оставя. Bulk and Aquil, ще направя примерно 9 бройки ето тук. И с това нашия магазин би трябвало да е почти готов. Оп, това нещо не е за тук. Това нещо не е за тук, това нещо може да го преместим ето тук. За малко да си заправя хартичките, някой ще ме открадне туалетната хартия. Носните кърпички от ето тук, които в момента са ми крайно необходими. В смисъл, носните кърпички са лайфсейвър. Имам чувство, че в момента носът ми е протрит. Нямам вълна, имам 3 вълна, окей. Това може да е малко трудно. Смятам да използвам черна вълна за самия стол. И между другото неотдавна се сети за един много-много добър дизайн на туалетна чиния в Майнкрафт. И това нещо скоро ще го направя. Смятам да е нещо като пранк. И... Добре, тези столове са готови. Сега ни остана реално само ето този стол. И с това мисля, че сме готови. Всъщност, черен банер. Черен банер. Може да го променя, може да сложа някакъв друг банер малко по-нататък. И дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Лепакт. Ау. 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 Защо го направих? Щупих си краката. Та това ще бъде всичко за днешния епизод на Лепакт. Ако той ви е харесал, знаете какво направите? Ударете по един лайк, ето тук. Ето тук долу, долу лайк. Също има един бутон. Subscribe, може да го натиснете. Да се абонирате за канала ми за още такива видеа и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!